Здравейте, хора. Така. Ако се питате защо аз съм най-малък левел, не играя просто за това. Така че... О, да. Добре, айде да започнем. Хората не падаме. Може би Ruined Reels. Ruined Reels. Окей. След това на къде? Или в Pleasant Plaza. Или в Pleasant City. Окей, хора, сега тръгваме и... Ставяме. Приксения маркер. Аз пък вече имам турет. Дайте палец и към банка. Не. Чак малко, че трябва да има отново за 10 секунди.
Няма къде с човеците. Не знам. Имаш красота. Ще видаме. Марти, айде към бос, изтъкте. Кафе. Добре. Нищо ще ходим, не? Ако това видео събере 100 лайка, няма да е Idę na crash pada. Добре. Добре. О, има човек при мен. О, не знам, той май не ме вижда. Той почти аз вече един. О, ей така. Ама тук има 3 грапа блейда, 2.
И тук има биток. И там дома има медкит. Изчакайте ме! Не знам, не съм играл в Fortnite много време. Это минус. Все, пробую до тебя нас. И дал взглянем на него. Мы сигурен ли следвали я тоже? Да, отиде да видим. Помощь? Добре. Той имаше... да. Още не знам всичко следващо. Изчакай малко. Взимай. Някой иска ли това? Отбирай там там. Може ли да по-средене това? Аз пък трябва да се хилна. Ами там, където бяхме. Какво има медальона? Има тук някой човек, има тук някакъв човек. Аз го ръшкам. Той ми помага. Стане. Майкото е спамер. Ей там сложих търче да...
Аз съм на 12 HP и тук има един до мен. Добре, че е турета ми. Ама имаш ли някакви такива там, понеже аз съм на 12 HP без никакъв шилд. Аз трябва да се хилне. Помощ? Аз ли? Нямам, но... Как е, тела. Ей, тук има хилове. О, малко. Хай. Сега ти ламада. Я да ще ви спектейтвам. Да. Да. Аз от Джамбо ходих и си купих басяките очила на... Нали знаеш, нея про очилата от Майнкрафт. Черни, за да имат пиксели. Да. Какво? Записваш. На какво? Аре, батари, ама ми се играем, защото не съм играл много. What the fuck? Какво прави главата на котката ми, бе? Какво прави главата на котката, да? Човек, това е много странно. Да. Човек, аз това скин от новия крул пак. Да. Много ме кеф, просто е брутален. Вале. Човек, искам да ти покажа, Емо, да ти покажа какъв ефект прави като удрям кирката. Де? Да, яко е прати. Това си е бас якото. Изглежда някакво като балончета, пиксели, абе не знам как да го кажа. Би било яко на Spawn Island да има честове. Има ли? Не, би било яко. Защото ти можеш да откриеш баски много яки оръжия. Кой се би било яко? Аз си викам, значи, днес си викам, утре свършва сезона, айди край, няма какво да правя, не съм левел 200, какво ще правя? Тук Battle Pass са описанията, 8 март свършва сезона. На деня на майката. Което е най-тъпото, в петък. Точно това казвам. Миналата година, Chapter 4, сезон 2, беше март 3. Да, брат, то... Човек, не знам, аз съм нашия господин по математика е най-добър. Човек, защото всяка една задача, опитайте сами там домашното, има по точки.
крайната подточка е Е. Всяка една задача. А те са 6. И господина ни даде само 5 и 6 да решаваме. А плюс другото, опитайте сами, защото днес взехме 2 урока. И ни даде само втора задача. Само втора. Чакай, аз не го виждам на някакъв на. Марти, той ти беше облякал твоя скин. Nobody shall be with my skin ever again. You're lucky I don't have it, my life. Bro, why do I feel like I want to say Saitama? Saitama. Saitama. Bye guys, Saitama. Oh, bye guys, Saitama. Какво? Това се е виж нова година е. Къде бе? Честита нова година, шампанско ще пием! Честита нова година, шампанско ще пием! Го! Не бе, Марти, обърни го към мене! А къде бе? Сега си махна очилата! Бат, аз не мога да играя в Fortnite с тези очила. Просто затъмняват абсолютно всичко. Поне ги махнах. Те ми дават късмет, мисля. Всъщност не дават късмет. Много си знае кой оцеля ексито. Аз бях горе. Ники май. Какво е това оръжие? Дайте да си довършим новата година. Човек, точно исках да трейдвам с това NPC. Че? Бата, днеска ми купиха карти и буквално с тези чула ги бях носи си към... те сега ще ми дадат късмет. Буквално нищо късметлийско не ми се падна. Два Селтик отбора, човек! И осъзнах, имам това, Sociedad de Madrid, или как се казваше. Дед Марти искаше да го трейдне. Имам го. Забравил съм. Остава ми само Manchester United. Казва се Real Sociedad. Какво? Да, казва се Real Sociedad. Само Manchester City, само Manchester United ми остава. Емо, искам ти кажа нещо. Век, петък, вчера, познай какво. Още една кутийка ми дадоха за 20 лева. Синя. Тя е с Zidane Legend. Такава Artist of the Game. И точно петък. Аз ти казах, че в петък се връщат, Казах ли ти? Аз между другото не очаквам. Какъв беше този звук? Да се върнем към оговорката. Хора, сещам се! Това за евента, бе! Ръката! Деца ще... Е там, тази. Лели! Бате, това ще излезе от земята всеки момент. Пале? Това е ръка съм правай. Ръка ще излезе, аз съм виждал трейлър. Не трейлър, тизър. Там в файлите има такова ръка с ковчежето на Пандора. И по-нататък в края на сезон 2, защото... Не бе. Пандора, ковчежето, това от гръцката митология. Следващия сезон ще бъде гръцката митология. И на края на сезона, защото Валерия, тая боската за SMG-то, иска да отвори ковчежето и да вземе силата му, в края на сезон 2 мисля, че ще се отвори ковчежето. Бате, мислях всеки един. Представи си Изус да кранква 90s. Да бе! О, не и петима човек. Не, няма да стане. Той Ники, ако го помолиме да лепне, ще се разръва с него. Да, Косо?
Представи си скина на Зус да ранква 90 на теб. Он ще има бос. Такъв. Лайтнинг болта ли? 165 метра. Косо? Лайтнинг болта ли ще е това на Зус? Мисля, ще има митик, не знам. Ма щом ще го има като бос. В файлите мисля, че казаха, че ще го има. Гледам аз Top 5 Gaming. брат, забравяйте всичко. Това си беше мой кил. Добра работа. Да. Аре да ходим и там. Къде там? О, добре, добре. Ма аз съм много щастлив за сезон 2. Просто не мога да се сдържа, не мога да се кротна. А познайте най-тъпия начин как днеска си извадих зъба, след като карах сноуборд в колата. Паднам. Не, баща ми направи най-твърдият сандвич някога, човек. Хлябът дори не можех да го сдърча. Дърпах като някакво куче, дето иска да разкъса човек на 18 части, брат. Прикил? Те са ботки, бе, човек. Косо? Прикила, бе. Абе, Косо, след гръцката митология ще е римската митология ли? Може и турската митология. Кажи през... Българската митология, брат. Аз ще играя със сигурност. О, аз? Бих си да си го заплувам. Даже, може би... Не знам. Не, брат, никакъв шанс. Човек, никакъв шанс да има българска митология. Защо? Ама не, това не е че е смешно, защото следващия сезон, брат, мисля, че ще бъде най-дългия. Този сега е много скучен. По-дълго. Гръцката митология ли каза? Защото не чух. Абе, лъте за боса, бе! Те го пребиват. Абе, те го пребиват. Като дошли от селската мангал. Нали? Значи, я не ме бие, бе, еш. Може би иду на помощ, брат. Ейко, после трябва да ти покажа един Мангал. бокс PvP. Мангал. Айде, нокнат с мангал. Мангал. Не знам. Аз си взех 2 кила безплатни. Косо, аз киднапвам този. Аз го киднапвам. Не го виждам. Косо, защо го уби, тако го киднапвам? Вътре какъв е този звук издаве? Къде е тъпия? Някакво някакво е такова Аре да биеме боса да го напляскаме. Аз искам да го пляскам. И аз ще го пляскам. С SMG. Абе, къде да го напляскам? Аре, лати напляскам, бе. Добре, митика за медалона, митика за медалона. Да, става. Дай митика, бе. Мартине, дай ми митика. Крадец. Добре, се съжалявам, ако Ники го накараме да наиграе, той ще се разсърди. Златна помпа, let's go! Да, но после нямаше ли да играе на оня... Оня бокс PvP, който исках да ти покажа. Пи ли каза току-що? Чакай, не влизайте. Не влизай, бе, миле, бе. Чакаме ги. Бе. Не, преси, можеш да стоиш, май. Да сега да спектейтиш. гледаш после. Не, бе. Много си зле, бе. Вземи една штука и пече лутнеш всичко.
Разкарай се от пътя. Чай. Значи не трябва да се мърдам. Трябва ми кола по-малко. Патри, кой? Мартине, ти ли ми те би чудовете отпред входа? Ето има още един. Ето тук има... Върни ми ги. И тук има още един, ей. Имах 3. Бягайте. Някой да вземе картата. Ще вземе. Не там. Тъпата ти кутия. Тъпата ти мангалия. Има държави, Айде, бай, аз взех тука. Моята грапалка. Айде, бай, хора. Не може да си карате, ако. Чао. Вие препускате, поне ли карате че да препускате? Вие коне ли карате, че да препускате? Да. Косио, тежката... От кога има коне в Fortnite, бе? Конете са тука. Косио... Чакайте, не мърдайте! Мисля, ще ми чупиш колата. Пляскам ти колата. Ти я напляскам още. Хора! Има човек. Само кола не потъвай. Майко, аз съм бот. Не мога да го целя веднъж. Добро утро. Марти, как дойде? Ей така. Къде отиде той? Той изчезна. Как ми го стил на кила мазно? Поне лута е мой. Косио. Дайте ми... Окей, добре. Това е тръж. Виждал ли си колата е като лодка? Сега вече си виждал. Не, той... Не прегази кокошката. Оле, кажи извинявай. Чуйте, откъде се взе той амито? Средат ме. Майко, не мога да излезна от тези кола. Аз си го набитна, малко го наплясках, пъти ще ми стилваш киловете. С какво го напляска, бе, Косио? Гледай го как мазно! Просундър. Просундър ли каза? Косио! Просундър. Косио! Да. Кой искаш? Или да стоя? Кой ти искаш? Ми добре. Бате, кажи на твоя приятел Виктор да се рад. Не е мой. Не, да преси на Мартин да си разкара дебелия гъс. Абе, Мартина, нали каза, че ще откриеш къде живея, бе? Косио, не е дебело. Аз за кога казах това? Бате с спомерите! Бати с спомерите! Аз от тука ги чувам! Бате, има още един, има още няколко даже! Но сега ще не Ето го, ето го! Hello! Човек, аз го джъмпскернах! О, лава, аз съм джит! Нямам! Абе, къде е този детко? Косио, горе на дървото. Айде. Къде го? Некой го преби точно на дървото. Аз го пребих, Косио. Как го насляпа като се на дървото, па ти си долу на улицата? Бъдам. Имаш дълга ръка като луф или бе? I think bro thinks he's an enemy.
Луфи. От One Piece анимето. Май! То ми стара кава. Още една копка ме снапа, помощ! То си няма шилдове. Спамери. Сега ще ги луфина отново. Бате, какво направи? Еми умря. Мраци! Абе той бот, къде не вижда от кухни? Ето той Ники си прави кефа, там си обикаля на къщичката и накрая ще умре от някой бот. Бате хора, просто се лезнете долу. Ама не, те имат снайпери, бе. Не бием щитове, хаби си патроните. Не бием щито. What the fuck, той Ники си прави тъпотите. Сега ще умрат. Бата, аз се чудя Марти, как от 100 патрона не успява да оцелиш никой. Нали? Оцелих няколко човека, ама не ги е честно. Не успя да ги вземе. Айде бе, Ники бе! Айде бе, човек! Не, брат, няма да игра с Ники, ако той си ходи на... Ако той си ходи с Lavish Layer, а ние сме в Ruined Reels. Ред Юпили. Не, няма прокрафт да е в лобито. Марти, кикни го.